Кой днес ще играем The Battle of Polytopia. Надявам се да е такова. Сега New Game, защото аз вече съм играл. Domination. Аз ще избера това. Барбар. Така. Два опонента. Така. Hunting. And yeah, find all the 4 lighthouses to get out of God. Oh. Oh. Да. Това сега. Ако се чуят много хора, да знаете, че защото. Да, защото. Така, ако се чуете, да владявам тук градове. О, това съм красав. Hunting ground. Спор. Не трябваше. Това нищо не намери. Карай се. Така. Трябва да стигна до тук. Това е много яко. Но трябва да взема край, но... Ето. Ще мога така. И така. Да, и сетите на support animal unit. Сега това ще бъде. О, това е delicious. Сега ще взема organization едно. Така. Какво ще да правя? И ще взема тук. Така да се. Голям си идеално. Тихо е. Хубаво да знае, че съм на гости на един мой приятел, затова се чува така. Пиша ти. Така. Владо, в кое числото след едно? Не, кажи. 2. Оценката звучи. О, тук има град. Трябва да отида. Да им гепа нещата. Вижте хора. Готово. Yes, бе. Forest. Това е много хубаво. Explorer. Да, като ги намерите, ви дават парички. Ще ти кажа аз на тебе сега. Fishing, сейлинг ще ми трябва. Ще ми трябва, но нямам достатъчно за сейлинг. Така. Тук правя порт. Ако мога. Що не мога да правя порт? Какво? Трябва да мога да правя порт. Защо не мога? Мога да правя само на моята територия, хора. Забравих. Така.
Upgrade to Scout ще е хубаво. О, не. Така. Полетът. Сега... Да знаете, че тотално не искам да пребия моя приятел. Да, бе, тотално. Ще ти чупа главата. Що оценяваш? Хора, и сега се връщам. Чакайте малко. Моя приятел. Искате да кажа нещо? Казвай, бе. Кога искам да кажа? Вижте. Какво ще да кажеш? Абонирайте се за канала, ако мислите, че Братов иска да качва още такива тупи и мизерни видеа. И ако видеото стигне 10 лайка, не може да кажа 10. Ако видеото стигне 10 лайка, ще правя още много такива видеа. Ще едно няма да правя, ама... Тъпито му видеа. Не са тъпи. Пишете в коментарите тъпи ли са. Защото ще му помаже главичката на това. Знаете ли какъв е висок той? 1,60 м леличков стол. Идва. 1,62 м Да, съм много леличков по-с, стол. забавих да такова това. Само на 10. 11. Четвърти клас. Къде съм и аз? Тихо сега. Що бахте? Хора, да знаете, че като видеото случи, ще му се случи случка на това. Ми щупа главата. Хора, ако искате да ми се случи случка, искам да ударите 60 лайка. Цели 60. Няма да мога. Като за видео на такъв добър... В смисъл бъдещ добър ютубър. Не мисля. Аз още играя. Така хора. Хора, Братов искате да прави видеа по не 20 минути, сложете направо 80 лайка, ако не сложете 10. Ако искате да прави по 50 секунди, сложете 10. Не, сложете 60. 60 ли пишете в коментарите. Май стига силите от всичко, бе. Ще го такова това на едно място. Не! Тя да ме хедшотнат. Чакайте го да спирам за малко видеото пак. Върнах се. След малко дълга почивка. Сега... Тук има мини. Two population points. Lumber hut. Forest temple. Супер юнит. Кой? Хайде. Сега хора. Така. Тук. Не. Аз съм първи. Да. Върнах се. Така. Тук. Така. Ще кажа аз. Защо винаги като записвам? Удоволствие ли ти доставя? Не. Тогава? Доставя удоволствие да те обичам. Така. Ще се слушат лоши работи.
А то не снима лицето, само играта. Махай. Аз снимам. Той иска да е такъв. Така да се... Как беше думата, бе? Да не ми се вижда лицето. И защо? Твой на 18. Хора, ако искате Бадов да прави видео с Иран. С фейс ревю, ако искате, ударете... Не, всъщност няма това фейс ревю, бе. Бегайте, много искате. Не, Ванев, те са Базика. по-яки от тебе, не знаеш. От бабата си. Да, между другото, наистина, много сте яки. Да, по-яки от това тук. И от Бадев. И от тя. И от това. И тук. Хора, аз не разбирам нищо от тази игра. Има малко ще ми трябва. Не. Така. Ето, се прави. А какво се прави тази игра? Запиши. Това е най-таката игра в света. Не, Не знам какво се прави. и какво? Къща. Една къща, която просто се движи. Ти си къща. Каква къща се движи, бе, Яна? Виж, насам, натам. Ама Балев се движи от това. Героя къща. Не е къща, а майка му е тъща. Каква е тази тъща? Ти? Ти си тъща. Яна, ти знаеш. Яна, ти знаеш ли какво е тъща, защото аз не. Балев, дай малко и аз поиграя. Не знам. Ама нищо не разбирам. Дай малко. Ти си Там. какво трябва да кажа? Чакай се сега. После ще обясня на тебе. Задържиш малко. Какво е само една къща, която се движи? Това ли е играта? Не. Хора, оставете 110 лайка Ако искате и се да го абонирайте предия. за канала, ако мислите, че сте по-умни от и това бездарен Батов. Ей! Ще щупа главата. Аха, преди аз твоите. Ще ме щупиш. Вай, как си? По-добре те. Сега имаш скин на дървите ли? Разузнаваш скиновете ми. Не, бе! Много ми плачеш. Иди си там, бе, Яна. Ти нищо не Да, разбираш. ти Не, ли? че аз нещо разбирам. Обаче, Да, да, не, не да. Чувате ли Балев какво казва? Викай пътеките. Не, ти викаш, бе. Не, Тя ти бе. е сестра. Безсрамник. Ти си безстранна. Си срамник. Как не те това? Аля, колко време си ти си била? Топалка. Ей, топалка. Тапалка. Еми... Хора... Всъщност, защото вече повече не ми се играе, това ще е първи епизод. Кажете, ако искате, втори епизод на играта. И не забравяйте... 20 лайка за втори епизод и 60 лайка. Не, 10 лайка за втори епизод, 20 лайка за още 2 епизода. Не за един, а за 2 още. Така че общо стават 30, ако искате още 3 епизода и нали да станат 4. Ако искате Бадов да направи още 3 епизода, пръснете тази. Give me some time to think.